Здравейте хора, съм Трес БГ и днеска това е информационен клип, да ви кажа, че от утре започваме, както виждате, първи напада. Аз, както в един клип казах, 1 януари до края, значи в неделя и събота ще стримвам в 8 часа. 8 часа ви. Съм малко музичка. Ден за това. Ако ме чувате, би трябвало да ме чувате. Тук съм увлечка. Ден, че толкова лаги. Да, скоро време ще ми дадат интро. Lixi Sony Vegas Pro. Скоро време ще ми дадат интрото. Мой приятел може да се абонирате за него. Его. Заедно ще играем Майнкрафт. Той ми прави интрото. Мисля, че до утре, други ден може да ми направи интрото. И да вече и с интро. Опа! Ти ще отидеш да взимаш решение. Ти нямаш пари. Па ще се измъкнеш. Опса, хора. Опса. Vamos. Santos. И затова извинете. Ако ме хванат, значи... Три клипа. Хора, тя се стахара. Ако е така, оценяйте,